Добро утро! Започваме седмичния влог от понеделник. В него наистина ще говорим повече за паника атаки, тревожност и поведенческо-когнитивна терапия. Взела съм си една книга, ще ви разкажа повече. Сега ще правя закуски. Отивам да взема детската кухня додолу, защото точно ми звъни шофьора и малко по-късно ще се включа отново. Сега съм се заредила с 2 литра прясно мляко от фермерския пазар преди Икеа, краве и ето тази закваска от Елби Булгарикум, като няма да използвам цялата, защото тя е за 5 литра. Ще се опитам да направя кисело мляко. Стискайте ми палци, защото честно казано аз никога не съм правила сама. А пък когато съм гледала на село, като бях малка, се правеше с пресипване от друго кисело мляко в прясното. Та не знам какво ще стане, но сега сложила съм млякото на по-ниска температура, на по-слаба степен на котлона и седя над него, за да не изкипи. След което ще пробвам с закваската и тези дни ще ви споделя какво е положението. Да видим дали ще стане нещо. Докато се наканя да ви снимам и светлината малко ми се промени, навън стана облачно, но започвам с коледния календар на Алекс, адвент календара. Снимала съм рилс в Инстаграм, може да видите повече как го правя и какво точно правя. Моя е от Lidl, ако не се лъжа, но е вече на 2 години, така че не знам тази година дали ще го пуснат отново. Може и да са го пускали, отдавна не им се да брошурите. Тук съм си наредила нещата, които взех. Аз ви ги показвах по-голямата част. Взела съм и някои лакомства, като примерно в някои от дните ще има само по една близалка, да кажем. В другите дни има повече неща. Ето, примерно, това е доста по-занимателно, но каквото се падне, ще започна в ден едно писане на коледно писмо. От Bactology има, към последната поръчка ми бяха изпратили. Ще го ползвам за момента него, тъй като не мога да стигна до книжарница да купим друго коледно писмо. И така, използвам ето такива лищчета. Надписвам ги, тях си ги нареждам от първия ден всичките, за да знам, че за всеки ден си имам нещо. Пък Алекс така не знае кой ден какво ще има, тъй като ако ги наслагам дребните неща вътре, тя веднага ще си извади това, което иска, ще си размени и така. Това е моята стратегия. Нещата съм ви ги снимала вече основно, другите са лакомства. И това е нищо, кой знае какво. За дните, за които нямам нищо, тъй като видях, че са 20 или 21 дни нещата, които съм купила, ще са просто някакви активности, тип да я заведем до коледния базар, примерно пред НДК или нещо такова, за да разнообразим, тъкмо да не е все едно и също. Не знам дали нещо се вижда въобще, защото е малко тъмно. Чакам Тони да извади колата. Отиваме на концерта на Любо Киров. Всъщност май ще ви снимам от колата, защото е една идея по-адекватно. Просто да се похваля, че реших все пак да излезем, въпреки всички тревожности и глупости напоследък. То не, че тук е много по-хубава светлината, но да се похваля, че замъкнах Тони с мен на концерта, защото ме е страх. И реших, че няма смисъл да водя друг. Дадоха ми 2 билета. Реших, че няма смисъл да взимам друг с мен и да ми става лошо и така нататък. Тони се нави, не беше първоначално много навид да идва, но в крайна сметка се нави да дойде с мен. И ще ви снимам малко оттам. Общо взето това е. Оставили сме бабата да гледа двете деца наведнъж. За първи път се случват. Ще видим как ще се справи. Стискаме и палци, защото ще трябва и да приспива Теди, което също за първи път ще се случва. Веднъж ходихме на театър и оставихме тате. Той не се справи да я приспи, защото се занимаваше и с Алекс и така нататък. Това са чистачките. Благодаря, че ги пусна. Все пак да има малко допълнителен шум. И това е, да, ще ви снимам малко от концерта. Добрахме се точно на време и е нещо страшно.
До сега не съм виждала двуетажен автобус в София, да ви го покажа и него. Може да имам рожден ден, обаче нещо любимо, заради което избрах Пловдив до някъде като дестинация, е събирането на печати. Имаме 4 паспорта, събираме печати и марки. Сега се прибрахме, бяхме до античен стадион, античен театър и епископска базилика. И сега лепя откъдето успяхме да вземем марки, тъй като от античния театър няма марки. Ще търся в София, но пък ето събрахме си печати. Събрахме тук и материали. Алекс винаги събира от музеите, после си ги разглежда, пази си ги, след време ги вади в София и ми обяснява къде сме ходили, какво сме правили. И така, снимам Ирил, така че ще ви покажа къде сме ходили, какво сме правили и там, съвсем набързо, знаете, за няколко секунди. И съответно ще ви дам идея за пътуване. А пък ето тук си носим книжките за всеки ден от декември. Зайчето Питър и Уинстън и коледното писмо. И тук писахме писмо до дядо Коледа. От Българ Биотик ми бяха пратили темплейт. Писмо, всъщност не темплейт. И така, да, сега си лепя марките и след малко се оправяме да ходим на вечеря. Съвсем набързо да ви покажа и от DM какво взех. Оказва се, че за рождения ден имам талон, който е валиден ни още 10 дни, но така и така имах ходене до DM. Та си накупих няколко пача, ето тези. Така и не съм ги пробвала, имам и в София едни. Но ще ги пробвам утре сутринта. От тази марка съм горе-долу доволна и сега видях, че имат също такива еднократни хидрогел пачове. 2 варианта бяха с ретинол и тези с витамин С. Реших да пробвам тези. Ще ви споделя повече. Утре или други ден ще ги пробвам тях. Взела съм си за всяка сутрин да имам. Тези маски са любими, така че просто ги взех с намаление. Тази също я харесвам. Добре хидратира. Сега една от тези двете ще си направя до вечера. Не съм ги пробвала. От тази марка знаете, че съм много доволна. Една от любимите ми слънцезащити е тяхна, само че от синята серия. А пък тази маска нашумя супер много. И исках да я пробвам. Така че може би първо ще започна с нея до вечера. И ще ви споделя дали наистина си заслужава или просто е поредното нещо, за което страшно много се говори и няма много смисъл. И до Златна рибка ходихме, тъй като от черния петък бях поръчала на Алекс ето този шампуан. С 8 лева по-евтино излизаше, отколкото е по принцип. Харесва ми много. В момента е с него, просто взимам нова опаковка. И тъй като нямам никакъв балсам в мен, реших да пробвам този, като има леки частици, иначе няма цвят и приятен. Общо взето, вече 2 часа някъде съм с него, не се е изтрил, така че съм доволна, бих казала, но не е нещо вау. Аз го взех просто защото нямам балсам в мен. Так, и ние отново сме с Ерго Бейбито по Калдарама. Идваме отдолу, където също е Калдарам. Той натам е, така че да, няма лъжа, няма измама, вървим си по Калдарама. Наистина тази количка, това му казвам на Тони, дава ми 15 от 10 за момента оценка. Ако избутате Теодора, докато вече съвсем ни трябва количка, направо ще й дам 20 от 10. Тази година избрах, мисля, че ви показах, да сглобяваме ето такъв тип къщичка вместо от бисквитки. И за момента съм супер доволна, защото частите се махат много лесно, т.е. отделят се от шаблоните много лесно. Тези са под формата и на стикери, освен от тази пяната. И след малко ще украсим и ще ви снимам готовия вариант, но определено е много по-хубава, отколкото тези от бисквити. Най-накрая заваля хубаво сняга. Направо не мога да повярвам какви са парацали. Валеше дъжд преди малко. Алекс каза, искам да стане сняг. Искам за днес да имам сняг в адвент календара и хора за минути го обърна на етия парцали. Много яко. Сега се прибрахме от фермерския пазар преди Кея, където ви казах, че ходим събота или неделя. И искам да ви покажа как си оправям месото. Купили сме от домашната им лютеница. Пробвахме и ни хареса. И купувам оттам телешка кайма замразена. Месо най-различно. И какво правя като се прибера, тъй като тя е около килограм. Ето така си ги
Винаги си разделям опаковката на 3 горе-долу равни части, след което си ги слагам в тези пликчета от IKEA. Тези са по 1 литър и си ги надписвам кое колко е, като си ги меря на везната. И така са ми много удобни. Горе-долу около 300-400 грама ползвам, когато правя пълнени чушки, когато правя някакви други такива неща. Този банан се беше откъснал. И също да ви покажа какви буркани взех от Пепко за киселото мляко, което ще правя. Имат етикет за надписване и са по 850 мл. Просто идеята ми беше да са стъклени и да са с такова широко гърло право и да не са много големи, за да може да се събират удобно в хладилника. Да, но то ни забрави да вземе прясно мляко, така че по-натам ще правя отново кисело. Исках да ви споделя най-вече за месото. А тази година бях решила, че няма да опаковам подаръци. Бях накупила пликове, които ще влязат в употреба, но за подаръците от нас, които ще сложа непосредствено преди Коледа под елхата. Тези ще са от баби и дядовци. По-малките са за Теди, по-големите, то всъщност имам още едно за опаковане, са за Алекс, тъй като са удобни кутии. Просто реших, че ще използвам ето тази хартия от миналата година. Не я бях използвала само за подаръка от детската градина. И сега реших, че тъй като ми е останало доста, ще използвам за подаръците от баби и дядовци. А пък за детската градина ще използвам една червена хо-хо-хо. Много стандартна. Мисля, че бяха от Lidl. Не я бях използвала миналата година за подаръците от вкъщи. Сега това се чудя Алекс дали няма да се усети. Обаче вече опаковах тези, така че силно се надявам да не се усети и съответно това ще ми е опаковането. Другите неща, които ще са вкъщи, са с едни много хубави коледни пликчета от тези големи пликове, всъщност от Пепко. Но тя ще ви покажа като красива направо под елхата. Щеше да е хубаво да си сложа малко грим, обаче бързахме. Алекс днес има концерт с балета и сега я оставихме. Отиваме до Дамол малко да се разходим с Тони. Нашите ще гледат Теди. Да имаме около 2 часа, вече малко по-малко, свободни. И всъщност исках да ви споделя, както ви обещах и в предното видео, за паникатаките и тревожността. Ще видя, ако можем да спрем преди концерта на паркинга, където ще е концерта, за сградата, за да ви разкажа повече, да не е така в движение, но така или иначе няма да мога да ви покажа книгата, която си взех, която смятам, че има доста полезна информация в нея. Тя е когнитивно-поведенческа терапия for Dummies. Като цяло цялата поредица така съм я срещала доста пъти, но мислех, че е написана по-скоро забавно, отколкото полезно и че няма какво толкова да си взема като информация от нея. Не съм си купувала нито една друга книга, но тази специално в StoreBG имаше няколко страници, 6 или 8 страници, доста имаше този път, честно казано, и успях да я разгледам и така ми хареса как е структурирана, нещата, които пише там, веднага ми станаха интересни и веднага си намерих някаква информация, която да мога да приложа като техники, като практики в ежедневието. Съжалявам, че много друса, обаче ние сме в дружба и тук нещо не е много хубав пътя. Да малко, се клатим. Си откраднах някои идеи, почнах да ги прилагам, видях, че има ефект. Сега, тук по-скоро искам да наблегна на това, че става въпрос за тревожност, която е постоянна. В общи линии, когато не съм с Тони, всичко започва да ми трепери, става ми много лошо, става ми много зле, вдигам пулс, което е нормално при такива състояния. Не защото имам нещо на сърцето или някакъв друг проблем, всичко е на психическа основа. И общо взето се получава едно завладяване от страха. То се усеща като топка и тук, като стягане в гърдите. Изтръпват ръцете и краката. Всъщност, преди да почна да чета повече по темата, не знаех какво точно означава това, тъй като първият проблем, който започнах да имам, е да шофирам.
Точно така започнаха да ми изтръпват глезените и китките. И съответно спрях да карам. Първо спрях да карам на магистрала, след това извънградско, сега вече и градско, тъй като всеки път, когато карах някъде, получавах някаква паника атака и след това не можех вече да карам на такова трасе, така да го кажем. Де факто, последния път получих такава паника атака под моста на влюбените. Бях с Алекс и с Теди в колата и отивахме буквално до другия край на София. Тони щеше да ни чака там, т.е. ни трябваше да го вземем от там. Беше време да я кърмя Теди, беше вечер. Явно съм се била напрегнала. Въпросът е, че цялото това нещо доведе до паника атака. Бях първа кола на светофара и честно казано от тогава не мога, просто ако трябва да минавам някъде, където има светофари или съответно по-големи кръстовища, където трябва да изчаквам нещо или да карам в задръстване, ми става лошо, става ми супер напрегнато, дигам супер много пулс и за София мисля, че е ясно, че просто означава, че не мога да карам в София. Примерно в Сандански мога да карам, ама там има 2 светофара. Нали? Дори да съм на светофар, съм втора кола, не ми е такава драма. Тук наистина вече не мога да карам. Последния опит даже къде карах? Нямам спомен. Прибирахме се от Банкя и на кръговото на Банкя за влизане в София бях втора кола. Буквално така стисках в един момент волана, че минаше просто да скоча, да извада шофьора от предната кола и да тръгна, защото не можех, отделно, че не можех да приема това, нали, че той примерно може да се включи в движението, ма не го прави, чака нещо и не може да си обясня какво точно чака. И наистина тази тревожност води до някакви такива наистина ненормални състояния, защото в крайна сметка ние тогава нито сме бързали, нито нищо, прибирахме се от разходка и аз просто буквално минах кръговото, отбих, спрях, се сменихме с Тони, защото му казах, не мога да изтърпя цялото околовръстно. Особено тази част от Банкя към София е нещо страшно и има след това и светофари и като си го представих, почна да ми става отново лошо, отново да вдигам пулс, така нататък. И всъщност тревожността се обуславя всеки път преди това с паника атака или някакъв проблем на съответното място. Примерно си спомням и за карането на магистрала, бях дигнала високо кръвно, тогава бях само с майка ми, тя няма шофьорска книжка, не може да кара. И отивахме към Сандански, то беше една вечер. И някъде на Благоевград просто изведнъж ми стана супер зле, вдигнах кръвно, тя си носеше апарата за кръвно, мери ми го, там седяхме на една бензиностанция, оправих се, прибрахме се, нямаше нищо, примерно след година-две започнах да изпитвам тази тревожност, но аз лично си свързвам този случай с проблема да карам на магистрала и да, просто всеки път след това имаше някаква друга драма. Сега последно вече наистина се разви до някаква крайна степен тази тревожност с това, което ви казвам, че не мога без Тони да излизам едва ли не. Защото последния път, в който водих Алекс на лекар, пречи ли ти да виждаш? Не. Добре. Последния път, в който водих Алекс на лекар, ходихме с градския транспорт и ми стана много лошо там, едва ми издържах. На прибиране дори не си помислих да тръгваме отново с градския, тръгнахме пеша, то слава богу беше удобно, да тръгнахме пеша, обаче ми стана малко лошо и пеша като бяхме и всъщност Тони дойде и ни взе горе-долу от средата някъде на пътя. Ние го изчакахме в един Lidl, там малко се поуправих и осъзнах, че наистина като се разсеям, нали, се поуправям, което си е точно доказва моята теория, че това си някаква тревожност, тъй като общо взето това е принцип. Когато мозъкът е ангажиран с нещо друго, когато има някакви задачи, когато има някаква напечена ситуация, всичко е окей. Когато обаче се успокоим, когато не сме много заети, всъщност когато си почиваме, тогава става страшно. Тогава идват и паника атаките. Общо взето тази сега тревожност я развих от една паника атака, там когато ви казах, че отивам с колежките на среща и ми стана много лошо и не можах да се успокоя. Тази паника атака я получих след няколко дни, наистина много сериозно натоварване. Отделно не бях яла и ми прималя и просто мозъка ми така ги навързе нещата, че дори вкъщи Тони дойде да ме вземе тогава и дори вкъщи не можах да се успокоя, може би 1-2 часа, което за паника атака даже си е страшно много.
И след това всъщност получих тази тревожност. Не мога да водя сутрин Алекс на градина, не мога да я взимам сама. Просто изляза ли от нас, започвам да треперя, става ми лошо. Но това, което всъщност смятам, че е по-полезно, защото аз мога да се оплаквам до утре. Това, което е полезно да кажа в случая, че от тази книга за когнитивно-поведенческа терапия и като цяло материалите, които съм чела по темата и съветите от психолози и психотерапевти, всичко води до едно. Трябва да се напъваме да ги правим тези нещата, от които развиваме тревожност, страх и така нататък, за да ги преодоляваме и всеки ден да си правим сметка. Това и с Тони си го коментирам и като цяло трябва повече да се говори. Дали с партньора, дали с приятел, дали с психолог. Трябва повече да се изговарят нещата и всеки ден да си кажеш, примерно аз сега му казвам, днес отидох до Спиди, беше ми много трудно, обаче издържах, нали, там чаках и на опашка, така и той ме подкрепя, нали, което страшно много ми помага. Влизаме в паркинга на Дамол, малко ще се промени светлината, сметнете колко време дрънкам вече. Но да, всъщност това оказва много голямо влияние, защото така мозъка си прави новите връзки. Естествено, за това нещо трябва страшно много време, но пък си прави новите връзки. Аз мога, това не е нещо страшно за мен. Аз се справям добре, правил съм го и преди. Това е нещо нормално, защото ходенето до Спиди е нещо нормално. Ходенето до BoxNow е нещо нормално, обаче нали, ние не се замисляме за него и когато имам да свърша 1000 неща, примерно вчера бяхме в Ринг Мол и имахме да обикаляме по магазините. Тони отиде до фермерския пазар пред Икеа, за който съм ви казвала, че ходим всяка седмица. Аз отидох с двете деца да върша задачи в мола. И толкова много неща обиколихме, толкова много работа свършихме, за секунда не ми е станало лошо. Ама аз знаех, че ние имаме супер малко време и че трябва да свършим това и това. И просто не се замислях. В един момент в един магазин просто си казах, нали, супер... извинявай, не, там няма място. Тук сме, да. В един момент си казах, ето, сега съм с двете деца сама, Тони е далече наистина, смисъл, не може да дойде на секундата и да ме спасява. И аз съм окей, на мен ми става лошо и това си го мислех така доста време, честно казвам, бях щастлива от този факт, защото то е нормално, нали, смисъл, държиш се като нормален човек, иначе те спира да живееш адекватно и нормално. И това е основното нещо, което трябва да се запомни, че трябва да се борят страховете и да правим всеки ден някакви нови неща, от които изпитваме тревожност, но да си повтаряме, постоянно да си мислим как всъщност няма причина за нея. Защото друго, което слушах от психолози, е, че както можем да си извикаме паникатаката и тревожността, високия пулс и всичко, така съответно можем и да се успокоим. Тоест, важно е да разберем, че тези неща ние си ги предизвикваме сами, и всъщност да се научим да ги контролираме. Когато си извикам високия пулс с някакви мисли от сорта на сега ще пресичам светофара сама, мога да си извикам и спокойствието. Да дишам, да се разсея с нещо. Всеки човек има различен подход, но да се научим да правим и обратното, защото тревожността е нещо нормално, тя не трябва да ни пречи, трябва да ни е помощник, за да не изпадаме в опасни за нас ситуации. И последно, че трябва да влизаме в мола. Сега си смених и светлината. Съжалявам. Последно, само искам да кажа, че дават много полезно и писането на дневник. Аз нямам такъв навик, но пък мисля от новата година да започна. Не е тип дневник на 15 годишна ученичка, нали, днес стана това и това с Тони и нали, аз се почувствах така и онака, въпреки че и това няма лошо да се пише, но всеки каквото има нужда да си излага, може да си го излага на лист хартия, да го има записано, за да може след време да се върне и да види как е мислил преди 2 месеца, преди 1 година. Друго, което на мен много ми помага, е записване на задачи, отмятането им. Когато видя, че ги отмятам, се чувствам по-удовлетворена и на мен ми е по-добре. Това го правя от много преди тази тревожност, но просто психолога, който слушах, каза, че много помага. И така, ако се сетя за още нещо, ще се включа допълнително вкъщи и сега ви оставям. Ето и какво ще обядвам в Дамол, тъй като е 4:10. Но пока си късно закусих де. Това ми е любима салата от Ола.
поля, не знам как се казва. Нощ, като работех в Пирел, това беше любимата салата с фасили и рикота. Едно телешко кюфтенче с розмарин и това ще го пробвам за първи път, просто много ми се дояде нещо сладко, може би, защото ми падна и захарта. Но е нещо с бишкоти, сметана и шоколад или крема сирене и шоколад. Сега, докато спят всички, само няколко покупки искам да ви покажа. Ще започна с тези ръкавици, показвах ви ги вече. Останах доволна и днес си намерих в кварталния магазин за препарати 2 опаковки. Там са по 3 лева, нямам спомен каква им беше цената онлайн, като ги поръчвах от един магазин пак за такива домашни потреби, но много ми харесаха. Взимам си нови, защото ми се скъса едната на средния пръст точно при нокътя, тъй като моите са остри, иначе не са мръднали и определено много ми харесват как ми пасват на ръцете и ми седат стегнато, което рядко се случва с такива ръкавици. От DM взех ето тази подправка за печене. Имам подправки за печене, тази по-скоро ще използваме с тони за кафето. Харесват ми този тип подправки от DM, защото нямат захар в тях. Всъщност са само микс от подправки и съответно и за кафето е по-хубаво от всякакви сиропи и вкусители, които са пълни с захар, фруктозоглюкозен сироп и така нататък. От The Body Shop си взех ето този крем за ръце. 30 мл, вече са с нова опаковка. Този ми е за чантата. За първи път взимам сарган. Харесва ми как ухае. Общо взето крем за ръце взимам от тези по-мазните, по-тежките серии. Не знам как да ги нарека. Все са с някакви масла. Тези, които просто са ароматизирани тип ягода, манго, авокадо и така нататък, сами просто абсолютно нехидратиращи и не ми вършат работа, така че аз използвам ето тези по-плътните серии. Тези пачове мисля, че ви показах вече такива, много са хубави. Тези също, знаете моето мнение за хидрогел пачовете, слагам ги, за да ми освежат зоната сутрин и просто чисто като усещане са ми приятни, а не толкова, че вършат някаква работа, те и не го обещават. Една маска за ръце, тъй като си ми доста сухи ръцете, използвам такива ръкавички от време на време. Тази съм я ползвала веднъж и ми хареса. Тази също, но тази на Victoria Beauty по-ми допада. Тази пък, знаете, ми е любима, така че просто заредих една и от нея. Оказва се, че нямам всъщност нито една такава маска ръкавички останала вкъщи и затова се презареждам. Любима маска презареждам. Тези също, нищо ново. И тази, мисля, че в Пловдив, като бяхме, ви я показах. Трудно ги намирам, но вече започнаха да ги зареждат повече. Явно наистина първоначално ги пуснаха да видят какво ще е търсенето в DM. Много е хубава. Използвам я веднъж седмично. Започнах си в Пловдив и сметнете това видео колко е дълго, щом така го казвам, но вече съм използвала 3 маски, мисля, че така че от доста време не съм качвала видео, но така се получи. Както и да е, маската има наистина страхотен ефект. Аз си държа повече от половин час. Максимално. То ще видите, тя започва да се свива, да попива един вид в кожата. Много е хубава. Като цена, най-добра цена намирам аз в DM и съответно ми е най-удобно. Не трябва да я поръчвам. Взимам си я оттам. Не знам дали вече се е въвели в приложението, защото преди я нямаше в приложението и не можеше да се види къде я има налична. Но вече в който идеем да вляза, има поне по 3-4 бройки заредени от нея, тъй като тя е 13 лева, ако не се лъжа, все пак е малко по-ограничено като количество, но определено си заслужава. Вземете, пробвайте. За един път в седмицата наистина е страхотна. И не се свлича, т.е. не е половин час просто да седите като препарирани. Напротив, може да си вършите абсолютно всякакви домакински задължения, да си почивате, да си гледате нещо, да си пиете кафе прави, ако ви харесва. Супер е! И презареждам за хладилника от ето тези ароматизатори от DM. Страшно много ги харесвам. Те са по-скоро неутрализатори, защото не се усеща някакъв лимонов или друг аромат в хладилника, но не се усеща и никакъв аромат от нищо, което на мен ми харесва. Много мразя аромат на
как да ви кажа, на манджа, то не и на манджа. В смисъл, знаете, в хладилника има по принцип една специфична миризма. Нашия, слава богу, не мирише на нищо, независимо какво слагам вътре, защото сега аз използвам, нали, всякакви възможни пликове, опаковки, така нататък, но и с този ароматизатор не просто се неутрализират миризмите и наистина си заслужава. Ето тук отстрани има едни точици, които показват кога е време да го смените. Той целият отвътре се едно изсъхва, става много малък и е време да се смени, когато вече достигне тези точици. Ние чакаме Алекс да свърши балет. Само се включвам, тъй като сега обработвам видеото, да ви кажа чао, да сложа край. Надявам се да ме чувате, защото до мен има едни, които викат ужасно много. Надявам се да ви е било интересно и полезно. Ако имате въпроси, оставете ги долу в коментари или ми пишете на лично. Знаете, че отговарям горе-долу веднага. Това е от мен за тази седмица. Харесайте видеото, последвайте ме. Целувки и до друга седмица.